с удоволствие искам да поканя на сцената господин Искрен Веселинов, областен лидер и член на националното ръководство на ВМРО, който е тук, за да празнува заедно с всички в тази зала. Наистина ми е приятно, че ни се събира такъв прекрасен повод като 40 годишната от първата изява на този прекрасен ансамбъл. Всеки има своя начин да изкаже своята любов към България и своята любов към родното място. Но безспорно един от най-вълнуващите е песента и наистина е вълнуващо, че толкова години тези наши прекрасни изпълнители не са позволили да угасне в тях тая обич към родното място и я въплатяват в песента, която радва всички нас. Тези 40 години са изключително богати на успехи на ансамбъл Гоце Делчев. Едно приятно поръчение от лидера на ВМРО господин Красимир Каракачанов. А именно да връча на ансамбъла един почетен лист. Удостоява се ансамбъл Гоце Делчев при ВМРО Русе с почетен лист на ВМРО за популяризиране на българския фолклор от Македония и във връзка с 40-та годишна от първата му концертна изява. Ще помоля госпожа Енева да дойде, за да извърча отличието. Приятно слушане на всички! Траките се е наричали Орбелус, което значи белоснежна. Славяните – Перин или Перун. За нас – българите. Тя е просто Пирин. Слънчев край на сребърни води и изумрудени поляни. На вълшебство от звуци и легенди. Прострели се като две ръце към света. Клетва с развълнуван глас шепне бащин край. Българин да бъда аз. Българин до край. Любя теб, Пирински край. Музика Марко Марков.